Само това, дето си бъркаш в устата, е голяма грешка. Най-голямата грешка от всички. Вредни грешки. И пак си вадиш езика и продължаваш да го правиш по същия начин. Браво, моя кучица. Много хубавичка ти това е. Да. Браво. А това също ли бе? Това същата сграда ли е? Дето бяхме или друга? Не е същата, друга е. Дай, дай. Нещо да яде бе. Пържолка. Аз съм много, много гладен. Аз съм много гладен. Кой е гладен като мене? А? Кой е гладен? Аз. Давай. Давай да едем. А, 7 цай за 7 стаи. 7 стаи. С 7 стаи.